40 пловци се включиха в благотворителен маратон в открито море от остров Света Анастасия и преплуваха безаварийно близо една морска миля до брега на плаж Чукалята в местността Отманли край Бургас. Инициативата се организира за трета поредна година, а събраните средства ще отидат за социална рехабилитация на хора с онкологични заболявания. Лице на тази годишния маратон бе отново актрисата Йоана Буковска-Давидова. Приятелите са онези, които са важните в случая, защото те идват за да подкрепят хората, които са на път да пропаднат духом и да се откажат от чудото наречено живот. А приятелите са онези кривила, които те издигат и ти дават просветление, озарение, смисъл, сили. Хубаво време и слънце съпроводи ентусиастите и спасителните екипи в съботния ден. В плуването в открито море се включиха професионални пловци и любители, най-възрастният от които на 61 години. Първият, който успя да преодолее водното разстояние, бе фармацевтът Стефан Марински. Доста често се виждам с хора, които страдат от онкозаболявания, от различни други видове сърдечно-съдови и всякакви заболявания. И наистина тези хора се нуждаят от помощ. Това е моят начин да помогна на тези хора. Всеки от участниците дари по 50 лева за каузата.